Здравейте! Днешното ни интервю е посветено на един изключително важен и често пренебрегван аспект от борбата с рака, а именно психологическото и емоционално благополучие на пациентите и техните близки. Днес се фокусираме върху управлението на стреса и емоционалното натоварване, които често съпътстват лечението на рака на дебелото черво. За да ни разкаже повече за този сложен процес, имаме удоволствието да посрещнем Катерина Виткова, изтъкнат психоонколог от Националната специализирана болница за лечение на хематологични заболявания и председател на Българската асоциация по психоонкология. Здравейте! Здравейте! Разкажете ни повече за този процес, който се случва от момента, в който пациента чуе диагнозата до поставянето на някакъв вид лечение. Какво се случва в него, в семейството му? Да, всъщност до поставянето на диагнозата пациента минава през много прегледи. В него остават много неизяснени неща и когато чуе диагнозата, някакси вече има предпоставка за едно лечение. И обикновено заболяването не започва с симптомите, а започва от момента на поставянето на диагноза. И този момент е много важен и изцяло в ръцете на лекаря. Когато диагнозата бъде поставена, пациентът изпитва един ужас, шок от това, че губи контрол над ситуацията. Много често това е изпълнено с вина, усещане за висока тревожност, страх, чувство за наказание, чувство за какво се случва от тук нататък. И в този момент много е важно лекаря, който поставя диагнозата, да анонсира стъпките една след друга, какво следва. Тоест има една диагноза и от тук нататък какво се прави, стъпка по стъпка. Чувайки това, пациента и неговите близки стават малко по-наясно. Говори се вече открито за болестта, няма място за интерпретации, за скриване на нещата. И тогава пациента отново връща чувството си за контрол, защото знае какво предстои. Диагнозата е анонсирана по един адекватен начин. Много често близките в желанието си да спестят страдания емоционални на техния роднина или член на семейство, искат от лекарите да не съобщават диагнозата, т.е. да премълчат и да остане неясно много. Но в този случай какво се случва? Пациента не знае нищо за неговото състояние. Той е в напрежение, че тялото не е същото, нещо върви, нещо се случва, нещо, което не е ясно, няма име. Тоест няма диагноза, а всъщност трябва да бъде поставен в едно лечение, за което той няма идея какво се случва. И това е начин пациента да се откаже. Често срещано ли е това близките да искат да запазят тайната? Това е често срещано преди. Сега като че ли близките са малко повече информирани и всичко това ние се опитваме да правим, като Българска асоциация по психоонкология изнася специализирана програма за това, така че все по-често хората са информирани как трябва да се държат. Защото ако лекаря адекватно поднесе информацията и покаже стъпка по стъпка какво следва, той реално спечелва пациента на страната на екипа, който се бори с заболяването. Има ли много такива случаи, в които новината е поднесена, да кажем, неадекватно от съответния лекар? Да, все още, за съжаление, се случва. А това е много ключово, защото неадекватно поднесената новина отваря едно пространство за страх, напрежение, загуба на контрол, липса на ориентация, едно недоумение, една несигурност, едно тръгване отново да си доказва дали това е така и се губи много време в нови прегледи, човек някакси да се увери това наистина ли е така, това ли се случва с мен, което е загуба на време реално а нещата при това заболяване понякога са много важни, хванати на време, да имат едно успешно лечение. А когато пациентът е в това състояние, кой е най-ефективният начин да се комуникира с този човек? Това върви в две посоки. От страна на медицински екип и от страна на семейството. И както казах вече, от лекуващия лекар е много важно да комуникира с пациента ясно.
да дава, не да поддържа фалшива надежда, а да дава наистина едни реалистични представи какво следва, как следва. Защото фигурата на лекаря е много натоварена с очаквания, както от страна на пациента, така и от страна на близките. И някакси лекарът поема една функция да бъде една защита, една бариера срещу болестта. И това съответно го товари с отговорност. В този случай пациентите наистина това, което чуват от лекаря, прави много силно впечатление. Те са много сензитивни за думите, които чуват от страна на лекаря. И както той, така и семейството живеят задълго с тези думи. Според вас, докторите, които са нагърбени, да кажем, с тази тежка задача да съобщят тази диагноза, дали трябва да преминават през някакъв курс за подобен вид обучение? За това как най-лесно и най-щадящо да поднася тази информация? Вижте, няма лесен начин за казване, за съобщаване на такава диагноза. При всички случаи онкологичната диагноза спада към лошите новини. Новините, които нито лекарите им е приятно и искат да съобщават, нито пациента иска да чуе. Така че това е един сложен момент, в който, пак казвам, че когато се казват нещата с един тон, който буди доверие и уважение, както към заболяването, така и към психичното състояние на пациента, т.е. лекарът да може да понесе тази тревожност на пациента и да е готов да я чуе, да я види и да я поднесе по един адекватен начин, съобщавайки му какво следва от тук нататък. Защото най-големият стрес за пациентите, които чуват тази диагноза, е какво става с мен сега от тук нататък. И този лекар, който се умее да даде едно адекватно обяснение какво следва от тук нататък, стъпка по стъпка и какво се очаква, след всяка стъпка какво се очаква, пациента наистина създава едно вътрешно усещане за убежище, за сигурност, т.е. някакси усещане за контрол отново над ситуацията. Че има кой да го преведе през тъмното. Да, и автоматично някакси лекарът става добрия лекар за пациента, когато това се обяснява спокойно, той прояви отношение към пациента, той става добрия лекар, а добрия лекар винаги предлага добро лечение. И му се доверяваме по-лесно. И се доверяваме лесно, да. Добре, а когато едно такова онкологично заболяване се настани в нашето семейство, всъщност потърпевше не само този, който е развил това заболяване, но и семейството и всички, които го заобикалят. Те как трябва да се справят с стреса? Семейството наистина е подложено на много висок стрес. Минава през своята криза и тя е много пластова, защото самото заболяване води до първо откъсване от нормалното съществуване до този момент на семейството. Онкологичната диагноза всъщност е диагноза на цялото семейство и не непременно семейството трябва да щади своя близък, като откланя неговите страхове и тревожни въпроси, неговото страдание и ги замества с фалшив оптимизъм, защото наистина този фалшив оптимизъм всъщност затваря пространство на искреността и на споделянето. Така че семейството е много важен фактор в този момент да разбере, че тъгата е една съвсем естествена част, съпътстваща процеса на лечение, на присъствието на диагноза. Така че има място за тази тъга и също от въпросите на близкия трябва да бъдат адекватно поети и отговорени. Всичко да бъде отговорено. Толкова, разбира се, каквото може да се понесе и каквото се знае за болестта в ситуацията, защото най-важни са отговорите на лекаря. И в този момент семейството е това, което валидира всъщност страданието, като не оставя да потъне в това страдание нито членовете на семейството, нито близкия, който е засегнат, а по-скоро се създават едни нови правила,
които действат в новата ситуация. Тоест има едно заболяване, има лечение, има едни периоди на дълго отсъствие на близкия и в този момент се уреждат и чисто логистичната подкрепа на семейството, като съответно много често има едно объркване на ролите, но това след първоначалния шок някакси е добре да бъде отново стабилизирано кой е. Тоест всеки си остава в ролята. Тоест не правим заболяването център на нашия живот. Точно така. Просто правим едни нови правила, които са нормални в една нова ситуация, за която това е нормата, новото е нормата. И разбира се, тук може би много важно е да се засегне и въпроса с децата, защото много често идват пациенти, които се страхуват да кажат на децата си за диагнозата. Как трябва да се поднесе такава новина на едно дете? Трябва да бъде поднесена възможно най-скоро, защото детето присъства в това семейство и усеща цялата промяна, емоционалната промяна, след време и физическата промяна, честите отсъствания на родителя и в това, че не се говори, че се избягва, че се върви към някаква фалшиви новини, съобщения или нещо. Какво поражда това от детето? Страх, несигурност? Това поражда точно страх и несигурност, защото отваря място за неизвестното и фантазиите на детето понякога дори са много по-страшни, отколкото е реалността. Така че с детето се говори, разбира се, толкова, колкото може да понесе като информация, без да бъде щадено като диагноза. Трябва ли едно семейство да се консултира с психолог, когато се появи подобен проблем? Много точен въпрос. Принципно се разчита, би трябвало семейството да се справи с това, но ако, разбира се, членовете на семейството са много разпаднати и не са интегрирали тази новост в тях и са много емоционални и не се чувстват подготвени да говорят с детето, най-добре това може да бъде проведено или с някой близък, на който детето има доверие и се ползва с обич и авторитет от детето, или, разбира се, от психолог. Какви ресурси могат да използват тези семейства? Българска асоциация по психоонкология вече повече от 10 години всъщност разполагаме с добре обучени специалисти. Освен всичко друго, ние се стремим във всеки център, във всяко лечебно заведение, което, разбира се, е специализирано за онкологично болни, да има психолог, който да работи както с пациентите, с техните преживявания, така и с близките. И, разбира се, понякога и с медицинския екип, защото той не е застрахован от мъчителните преживявания. Колкото и да знае лекаря, колкото и да има капацитет медицински екип, все пак става въпрос за нещо, което е много непредсказуемо. Тоест, никой не знае прогнозата. Можете ли да дадете някакви съвети или някакъв тип тактика, който да използваме, за да може да се поддържаме позитивни, да не се самовглобяваме в това заболяване и да не става то център на нашия живот? Как да се разсейваме? Как да внесем позитивното в живота си? Да, позитивното е нещо много относително понятие, защото разбира се, че понякога в тази ситуация може да бъде оксиморон, т.е. няма много място за много позитивизъм, има място за някакъв реализъм. Все пак живота продължава. Новото нормално е това. Има болен, който трябва да бъде лекуван. Има екип, който лекува, т.е. някой поема този ангажимент да се справя с медицинската част на проблема. Семейството е това, което валидира това страдание, т.е. има място за него, може да се говори за това страдание, но има и решение за това и то именно е, че се разчита на медицинския екип и че от тук нататък семейството е това, което присъства като придружител, като човека, който винаги може да бъде подкрепа, често и логистична, освен морална подкрепа, за това, че може да се говори за това страдание и членовете на семейството да предразполагат своя
партньор, члена на семейството, който с онкологична диагноза, да емпатизират на страданието му, защото по този начин отварят едно пространство самия пациент, болния член на семейство да се почувства, да се облегчи това чувство за вина, което има. Защото едно такова заболяване наистина е придружено с едно мъчително чувство за вина. Вина първо, че той може би е виновен за това, че го е предизвикал, и втори път вина пред членовете на семейството, защото променя. Да. Така че винаги може да се говори за това, но има и начин да се излезе от това. Тоест живота продължава малко по-различно. Живота между лечението, провеждането на специализираните терапии в онкологичните болници продължава. И всичко това, което може да се прави в този период, продължава да се прави. Ако някой пациент или семейството на някой пациент иска да се консултира с психоонколог и няма финансова възможност, какви са пък опциите за тези семейства? Ето аз казах, че това... Асоциацията може да разчитате на нея. Асоциацията винаги можем да го насочим към психолога, който се намира в тази болница. Иначе в всеки център почти вече работят психолози, които са към лечебната структура, и консултациите на семействата и на пациентите са абсолютно безвъзмездни. И да апелираме все повече хора, които чуват тази новина, да се обръщат към специалисти, за да може да имаме по-ментално здраво общество, може би. Мисля, че това е най-адекватното нещо, което може да се направи в тази ситуация. Благодаря ви, че бяхте наш гост и се надявам пак да дойдете. И аз благодаря.